Ммм. Ммм. Много хубаво. Така. Ай, това замиени. Това може да безпича ли? Не, тя беше щупана. Добре. Още ще обираш ли от тук? Виж как се прави. С пръста е така, хоп. Гледай колко много. Вкусно? Да. Ще да покажеш? Да слушай. Тук и тук. Приключваме, хайде, давай да чистим и да правим вечерята. Добре. Сад локалske.